И здравейте хора! Вие сте с втори епизод на Cook Surf Delicious. Предполагам, че тази игра ви харесва. Та да, нека започваме. И започваме новия ден. Ей, забравих да купя едно нещо, много голяма работа. Добре. Да, започнахме. Все повече се развива канала. Дано ви харесва това, което правим. Все пак всичко е да се забавляваме. Това е най-важното. То няма какво друго да правим, не? Така. Мисля, че малко съм по-добре от предния път. Повече са ми координирани май пръстите. Тренирах се. Така да е. Дано да е по-добре. Не се знае. Всичко може да се случи. И да, дано успеем Perfect Day. Всичко да ни е перфектно. Ако се случи това, значи ще можем да ще ни дадат 250 бонус от там някакъв шеф или не знам какъв се пада. Рушавър. Много ми харесва звука на пърженето. Ей, как можах да гледа го другите неща. Тройката. With sugar. Добре, двойката. No sugar. Листа. Но без захар. Четворката. Тук няма захар без това. Тройката. Има захар. Двойката. Няма захар. Единицата. 3 цак-цак. 4 цак-цак. Тук пържим. Таса. Цак. Пак се устрах леко. Ей! Так му казах, че се усирам и пак се таковах. Да, пишете в коментарите, ако искате дадена игра, която искате да играем, и напишете кой иска да играе, все пак, защото сме 4 човека. Утре или други ден, не знам кога гледате това клипче, ще снимаме Team Fortress с гости. Или ще дойдат от друг канал, или приятели. Мислим, че ще стане добре. Цак. Да, мисля днес да направим двоен ден. Тоест 2 пъти за един клип 2 дни. Мисля, че ще е добре. Пак не успях. Кой запуши туалетната? Тия хора не знаят, че не се пуска туалетна хартия в туалетната. Само ми запушва туалетната. Баб Георги! No sugar, цак. Диги. Четворката го мраза. Тъпо е да се изхвърля бутилка. О, не, рашавър. Пак можах нещо. Не. 3. 4. Много бързо е.
Не мога да оправя всички. Шугър. Четири. Едно. Шугър. Две. Туалетната. Цак. Какво направих? Аз мислех, че съм включил туалетната, аз съм бил включил нещо друго. Да му се не види. Сега пак ще се запуши туалетната. Хората сбира, винаги запушват туалетната. Затова хора, не пийте бира. Да вяра, да. Сериозно човек. Да, сега снимам с различна програма. Кажете дали е по-добре или по-зле. Не знам, защото с Bandicam се закриват тук горе парите, а те все пак трябва да се виждат, защото са една важна част от играта. Така, този иска шугър ще ни узори малко. Цак, добре. И свършихме деня. Този последния е малко нахален. Добре. Пак не е най-доброто, но все пак. Добре. Да видим, можем ли да купим нещо. Да видим храните. Добре. Това ли трябва да се прави? Добре, мисля да го купат доста скъпичко. И ще заместим това актив меню. Махаме, да. Слагаме така вино. Малко нестандартно. Та, нека направим още един ден. Няма нищо лошо. Така. Много яка музичка. Дано съм не засече авторски права. Ми се занимава пак. Ей, какво направих, бе? Да му се не види. Та бира нещо не ме харесва. Има много малко пари, 1363. Лошо. Та виждате за сега в какъв лош ресторант сме. Има дупки навсякъде, всякакви глупости. Давай. Опа, винцето. Това в Rush Hour, кой знае колко ще ми е трудно. Който е след някакви секунди. Почва. Така се наместа удобно. Така. Добре се справяме. Четвърката. Хоп. Ей, как можах да не се не види. Тройката. Цак. 4.
Добре, добре. Цък, цък. Ей, един не можахме да го обслужим. Как бе, как бе? Лошо. Опитах се поне. Да. Имахме леко прекъсване. Той ни даде типче. Тази бъкшиш. Мил човек. Трябва да купим сладолет. Защото гледам вече доста време дъждовно. Те па само вино си купуват. Само просто и така. И го отварят. Кой ще си купи вино от такъв ресторант? Сериозно. Трябва да се замислят. Оф, но се ви... Поне нямам друга работа в момента. И мисля, че ако не си изчистите ръцете, нали, с съто, и ако имате инспекции, те ще ви хванат и имаше глоба някаква. Бе, доста добре се направили играта, честно да ви кажа. Интересно е. Поне за мен. Пишете, ако не ви харесва. Сега е времето за вино, а не в 10 сутринта. Те са малко... След малко мислим да снимаме един епизод на Team Fortress. Заедно с Лора и Крис. Ще видим. Стига е. Две, цък-цък. Ей! Що го пусна, бе? Цък-цък. Ръш. Ей, какво направи, бе? Пак ли го пуснах твърде рано? Първо бирата. После... Аре, едно цак-цак, 4. Ръшауър. Ужас. Аре, някой няма ли да ни даде бакшиш, бе? И сега е времето, перфектното време за вино. Так му го казвах. Тази много официално планцук и си купува вино. Интересно. Вино. Винаги в 9:59 ще влезе един човек. Това е много прецакващо някакво. 9:59 и влезе някой. Сега. Цак. Не влезе. Айде. И свършихме. Добре, така. Някакво си глупости. Get 12 Profit Combo. Pass Safety Inspection.
Добре, това ще го направим следващия път. Защото стана много дълъг клипа. И добре, хора, това ще бъде за тази епизод. Надявам се да ви хареса. Коментирайте, там лайквайте, абонирайте се, всичките тия глупости показвайте на приятели и до следващия път.